Знаеш ли, че понякога живееш нещо, което не е започнало от теб? Чуваш ли се понякога да казваш това? Свърших толкова много работа и постигнах толкова много, но сега трябва да внимавам, защото всеки момент може нещо да се обърка. Или пък това: нищо не мога да направя, защото не зависи от мен. Това е толкова несправедливо. А може би понякога казваш и това: по-добре е да замълча, защото ако избухна нещо лошо, може да се случи. Ако тези изречения ти звучат познато, трябва да знаеш, че това не са просто мисли. Това е модел, който идва от време, в което е имало загуба, страх и безсилие. Преди десетилетия, а дори и много по-отдавна, много хора в България са загубили домове, земи, препитание, нямало е сигурност и е имало много несправедливост. И не умовете им са запомнили тази история, а телата им са запомнили това. Не като нещо, което се е случило, а като реакция, която се е запечатала в тялото им. Запечатало се е тяхното физическо усещане по време на тези преживявания. И всъщност това е нещото, което се предава в поколенията по енергиен и по генетичен път. Затова днес, без да има реална причина, ти имаш някакви усещания в тялото си, които са необясними. Тялото е задържало това, което умът вече не помни. Поколенията не помнят историята. Те наследяват запаметеното в тялото. В тялото има умора, напрежение, симптоми. В емоциите се наблюдава тревожност, раздразнение, безпомощност. В мислите преобладава съмнение, страх, несигурност. Усещането, че нещо ще се обърка всеки момент. Само че това не си ти. Това е нещо, което идва от миналото. Нещо, което не е твое и не е в настоящето, но ти го живееш. Методиката, с която аз работя, го тълкува последния начин. Нервната ти система още реагира на нещо, което е преживяно в миналото, но нервната система има памет и тя го помни в тялото, в усещанията. Защото науката е доказала: всяка клетка съдържа информацията за абсолютно всичко, което сме преживели. Така преживяванията на човек се предават генетично в поколенията. И изобщо не е нужно да помниш историята, която е била преживяна някога, за да живееш последствията от нея. Но можеш да се освободиш от това и да спреш да живееш миналото, а да започнеш да живееш сега и по различен начин.